Тежки катастрофи в страната. Училищен микробус се блъсна на пътя Видин Монтана. Има ранени деца. В Русе жена загина след удар между микробус и тир. Медиците от здравните инспекции в цялата страна настояват за по-високи заплати с задна дата. Италия на път да има първата жена премиер Джорджа Мелони. Нейната крайно дясна партия, Италиански братя, спечели изборите. Вие сте с обедните новини на БНТ. Аз съм Илина Бисерова. Добър ден! Отново тежки инциденти на пътя. Рано тази сутрин между Видин и Монтана училищен микробус се блъска в дърво. Две деца на 17 и 18 години са ранени и настанени в местната болница. Мирослава Георгиева, включваме сега с повече информация за това как точно е станала катастрофата и какво е състоянието на пострадалите. Добър ден от мястото на инцидента. Намираме се малко преди входа на село доктор Йосифово. Инцидентът е станал рано тази сутрин по главния път за Видин. Както виждате, училищният микробус е 4-местен. В него са пътували, освен шофьорът, още един възрастен човек и две деца на 17 и 18 години. Училищният микробус е взел двете деца от монтанското село доктор Йосифово и се отправил посока село Владимирово, където двете деца са отивали на училище в професионалната гимназия. Училищният микробус е и негова собственост на гимназията в село Владимирово. Това, което знаем, че шофьорът внезапно е изгубил контрол над превозното средство и се удря в крайпътното дърво. От силният удар шофьорът е с комоцио. Двете деца на 17 и 18 години са настанени в Монтанската болница също. Едното дете е с черепно-мозъчна травма, другото е с счупена бедрена кост. Няма опасност за живота им. Продължават да се изясняват причините. Друга тежка катастрофа, която е станала с нощи в видинското село Тополовец, община Ружинци. 39-годишна жена е починала на място. Лекият автомобил се движил по главното платно, където се удря в движещият се пред него трактор. От силният удар, отново повтаряме, има загинала жена, 39-годишна. Мирослава Георгиева, благодарим за това обобщение. И към поредния трагичен инцидент, жена загина в тежка катастрофа между микробус и тир, близо до Дунав мост при Русе. Тежкотоварният трафик е спрян, а леките автомобили се пренасочват към обходен маршрут. Репортажът е на Пламенка Тонева. Инцидентът е станал около 4 часа тази сутрин на пътя между Русе и близкия град Мартен. По първоначална информация, бусът е пътувал в посока Силистра, когато се ударил в ремаркето на спрял тежкотоварен камион. При сблъсъка на място е загинала жена. 21-годишният шофьор е откаран в болница с травма на главата. Третият пътник е с охлузвания и е отказал да бъде транспортиран за преглед. Пробата за алкохол и наркотици на водача е отрицателна. Заради инцидента леките коли преминаваха през обходен маршрут. Образуваха се километрични колони, които успяха да блокират входа на село Николово с часове. Бързам, да. Тези тирове да ги махнат от тази България. Вече безсмислено да се говори. Няма кой да го реши въпрос. Тук някой трябваше да окаже, че не може от тук да се пътува за Сливополе. Няма никакви знаци тук. Хората се насочват и стигат пак на затворения път. По-късно днес кметът на Русе свиква отново среща на представители на институциите. Това е нетърпимо и в мен енергията за промяна е много силна. Очаквам началото на строителство на големия паркинг съвсем скоро и от строителя ще изисквам по-кратки срокове. Очаква се паркинга да събира около 700 тежкотоварни камиона, които вместо да спират на пътното платно, да изчакват реда си, без да пречат на останалия трафик в района на граничния пункт. Специализирана полицейска операция срещу купуването на гласове се провежда и в Кюстендил. Има един задържан, Антония Сокалинска, с повече подробности сега. Тони, здравей! Здравейте! От рано сутринта
Полицаи и служители на НАП проверяват търговски обекти и питейни заведения в два квартала на Кюстендил и Дупница. Проверени са около 20 обекта до момента, като са съставени и 8 акта. Един мъж в Дупница е задържан, като доколко задържането му е свързано с купуване на гласове, ще стане ясно по-късно. Днес от полицията за сега не разкриха такива подробности. В квартал Исток в Кюстендил пък са се натъкнали на две напълно незаконни заведения, които са работили без необходимите документи. За сега на територията на Дупница и Кюстендил не са установени купуване на гласове. Вижте още от краткия брифинг, който дадоха преди минути от полицията в Кюстендил. Днес се проведе специализирана полицейска операция във връзка с конвенционалната престъпност и предотвратяване на нарушения, свързани с изборното законодателство. Към момента само се извършват проверки във връзка за нарушения на изборното законодателство, така че след приключването, това, което е установено в хода на полицейската операция, ще бъде дадено като информация. Тоест, има ли такова установено купуване на гласове? Към настоящия момент няма такова установено и не може конкретни данни да бъдат свързани с такива действия. Подобни акции за купуване на гласове се провеждат към момента и на територията на Пловдив и Бургаса. Паралелно с тях продължават и засилени проверки по пътищата в тези области. Антония Сокалинска, благодарим за информацията. Заместникът на главния прокурор по разследването Борислав Сарафов е предложен за втори мандат като директор на Националната следствена служба. Предложението е подписано от главния прокурор Иван Гешев и двама от членовете на прокурорската колегия на ВСС. От държавното обвинение посочват в мотивите си, че Сарафов притежава безспорни професионални и нравствени качества, както и над 26 години юридически стаж. От своя страна, служебният правосъден министър Крум Зарков призова служителите на следствието да направят избор и да посочат кой да оглави службата в следващите 5 години. България познава доста избори по върховете на съдебната система и често те са спорни, както по процедурата, така и по крайния резултат. Когато са били безспорни, винаги е било, защото е била ангажирана самата професионална общност. И затова и нашия призив е в следващите 2 седмици, когато има възможност да се правят такива номинации, следователите също да заявят своето становище по въпроса. Протест на работещите в регионалните здравни инспекции настояват за вдигане на заплатите им с задна дата. Това е пореден протест на служителите. Националният протест на служителите на регионалните здравни инспекции по места започна в 12 часа. В обедната си почивка те в цялата страна излязоха пред сградите, а тяхното настояване е за увеличение на основните им възнаграждения с задна дата. Срокът това да се случи е до 25 октомври. Те искат и заличаване на натрупаните диспропорции при заплащането на труда на служителите, които заемат еднакви длъжности. През целия ден работещи в здравните инспекции ще носят и протестни ленти. Недоволството на голяма част от здравните инспектори е заради ниското заплащане и лошите условия на труд. Вече 2 години заплатите на медицинските инспектори не са повишавани, а с огромните инфлационни процеси в страната голяма част от хората са демотивирани. Един здравен инспектор в Благоевград получава средно 900 лева месечна заплата. А ако не бъдат чути, служителите заявиха, че ще организират протести пред Здравното министерство. Протестът е подкрепен и от КТ Подкрепа. Основното ни искане е едно актуализиране съобразно инфлацията в страната на месечните ни трудови възнаграждения. Вече 2 години нямаме актуализиране на заплатите. Имахме надежда, изчакахме, бяхме толерантни, но след като разбрахме, че в други институции са сходни функции, към други министерства, заплатите са вече увеличени и то доста, и те са си получили възнагражденията, нашата толерантност и търпение вече е изчерпана. И сега към изборите в Италия. Страната е на път да има първата жена министър-председател. Очаквана победа за Джорджа Мелони. Нейната партия, Италиански братия, печели изборите с 26% от гласовете. Начело на страната ще бъде десния блок от 3 партии, които се явиха заедно на изборите. Сега от Рим включваме специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Атанас Атанасов. Yeah.
Добър ден, точно така. Италия днес има нов лидер, това е Джорджа Мелони, а водените от нея десни партии ще управляват страната за напред. Тя постигна убедителна победа на вчерашните избори и в нощта след обявяването на резултатите от вота се обърна към италианците с уверението, че ще управлява за всички и ще се стреми да обединява, а не да разединява. Партията на Джорджа Мелони, Италиански братия, както разбрахте, получава 26% от гласовете. Следва я Демократическата партия на Енрико Лета с 22% от гласовете. Но блокът от десните партии, водени от Мелони, има резултат, който им дава мнозинство и в двете камари на парламента. И това най-вероятно ще позволи на Джорджа Мелони да състави правителство, в което няма да й се налага да търси партньори извън предизборната си коалиция. Избирателната активност е най-ниската в историята на страната, 63% спрямо, 64% близо, спрямо 73% на миналите избори преди 4 години. Вижте още в репортажа. Звездният миг на Джорджа Мелони настъпи след десетилетия в политиката. Със своята последователна линия на опозиция в последните години, с посланията и уменията си да оцелява след атаките на опонентите, тя изведе партията, основана от нея преди 10 години, до победата. И благодари на своите привърженици в нощта след вота. Важно е да се знае, че ако бъдем призовани да управляваме страната, ще го направим за всички италианци. Ще имаме за цел да обединим хората, като се възползваме максимално от това, което обединява, а не от това, което разделя. Със своя умерен тон тя отправи послание като лидер на страната, а не като лидер на партия, коментираха анализатори. Мелони обещава урязване на данъците, помощи за семействата, насърчаване на раждаемостта, радикални мерки срещу незаконната миграция. Уверява, че ще води страната към стабилност и ще остане на власт 4 години. Очакванията са, че ще успее да състави еднородно правителство от 3 десни партии. В Италия някои ликуват, други са разтревожени от изхода. Щастлив съм. Важното е, че има шанс да се сформира кабинет. Няма как да се радвам, но според мен дясноцентристко правителство няма да управлява дълго. Демократическата партия е втора по резултат, което се равнява на поражение за нея. Не можем да не признаем победата на десницата, предвождана от Джорджа Мелони, предвид данните, наблюдавани до момента. Това е тъжна вечер за страната. Вярваме, че това не е добро нещо за Италия. Управляващите в Италия ще бъдат изправени пред тежки предизвикателства и единството им ще е решаващо за страната. Но позициите им по ключови въпроси, като този за войната в Украина, са различни. Мелони твърдо подкрепя санкциите срещу Русия и помощта за Украина, докато Салвини призова за отмяната на санкциите, а двамата с Силвио Берлускони са известни с топлите си отношения с Кремъл. Един от първите чуждестранни лидери, които поздравиха Мелони, беше унгарският премиер Виктор Орбан. Победата й беше приветствана от полското правителство и от крайно десни опозиционни партии в Испания и Франция. Още един извод. След вчерашното гласуване, всички партии, които бяха във властта през последните 4 години, губят гласове. Изглежда да управляваш си има цена, коментира пред камерата ни след обявяването на резултатите Винченцо Емануеле. Той е изследовател от Центъра за изследване на италианската избирателна система в университета Луис Гуидо Карли тук в Рим. Той коментира и перспективите пред Мелони на международната сцена. Чуйте още какво каза. Италиански братия е партията, която събира най-много гласове. Свидетели сме на важна промяна в италианската политика, на пренареждане, при което постфашистката италиански братия измества партията Лига на Матео Салвини като водеща партия в дясноцентристския блок. Мелони няма международен опит и в миналото е защитавала евроскептични позиции. Тя беше противник на еврото. Сега омекоти значително своята риторика и нещо повече. През последния месец твърдо зае проатлантически, проамерикански и проукраински позиции относно войната в Украина и това беше много важно за утвърждаването и на международната сцена. Относно отношенията ни с нашите основни партньори – Франция, Германия и Испания – те могат да бъдат проблематични в началото, но позициите на Италия в Евросъюза и в Европа няма да се променят из основи. Оставаме в очакване да проследим и останалите реакции. Интересен ще е коментарът от Брюксел и от други места, както и на самите италианци тук. Това е от нас. Цвети, благодарим. Цветелина Йорданова предава от Италия.
Шестима души загинаха, а 20 са ранени през стрелба в училище в Русия. Въоръжен мъж е влязъл в сградата на 88-о училище в град Ижевск, столицата на Удмуртия. В този момент е имало около 1000 ученици и 80 учители. Нападателят се е самоубил. На място са изпратени линейки, а повече подробности четете на сайта ни bntnews.bg. Продължава гласуването на референдумите за присъединяване към Русия в окупираните от нея украински територии. Допитванията се провеждат на фона на активни бойни действия, съобщи украинският президент Володимир Зеленски. Белия дом предупреди, че ще има катастрофални последици, ако руският президент Владимир Путин изпълни заплахата си да използва ядрено оръжие във войната в Украина. Същевременно десетки напускат Русия, а на границата с Грузия се образува километрична опашка. Опашка от 2300 коли се образува през уикенда на руско-грузинската граница. Руснаците масово напускат страната след обявената от президента Путин частична мобилизация. Повечето мъже признават, че не са получили повиквателни, но бягат като превантивна мярка. Преминаването през граничните пунктове обаче е срещу определена сума. Мы заплатили $1200. Платихме $1200, за да стигнем до граничния пункт. Опашката е 3 км и, честно казано, ако бяхме останали да чакаме, преминаването щеше да отнеме поне 72 часа. Като платихме, успяхме за 30 часа. За някои причината за бягство е друга. Страхувам се, но не от това да отида на война, а защото ситуацията в Русия се влошава и можем да останем без работа. Владимир Путин подписа указ, по силата на който наказанието при дезертьорство е 10 години затвор, при доброволно предаване 15 години, а при отказ от военна служба 3 години. Законът предвижда и наказание до 15 години затвор за грабежи по време на война и мобилизация. Путин обяви частична военна мобилизация, която засяга 300 000 резервисти. По данни на британското разузнаване, първите мобилизирани руснаци са започнали да пристигат във военните бази. Продължава вълната от протести в Европа след смъртта на млада жена в Иран. Френската полиция използва сълзотворен газ, за да попречи на демонстрантите да достигнат посолството на Техеран в Париж. Недоволството е провокирано от смъртта на Махса Амини, която почина след като беше арестувана от нравствената полиция заради неподходящо облекло. По данни на полицията, около 4000 души се събраха на втората поредна демонстрация за последните два дни в Париж. А в Лондон, близо до иранското посолство, избухнаха безредици. Демонстранти хвърляха камъни срещу полицията. Петима души са арестувани, няколко полицаи са ранени. Още новини следете на сайта ни bntnews.bg. Хубава и успешна нова седмица!